неделя 150 продължаваме интервютата с съпредседатели и лидери на политически формации и коалиции. Част от ангажиментите, които Българското национално радио изпълнява по силата на закона и споразумението с политическите партии. В студиото вече е председателя на политическа партия Изправи се България, Майя Манолова. Добър ден, госпожо Манолова. Здравейте. Добре дошли. Да ви попитам. Сега социолозите ви дават сериозен растеж от началото на кампанията до сега, но все още под бариерата. Кой е акцента във вашата кампания? Какво искате да запомнят от вас хората, с които се срещате и които сега ни слушат? Социолозите не си спомням да са познали в някои от последните избори, така че е важно Изправи се България да бъде част от следващия парламент. При това обедняване на българските граждани и ръста на цените наистина ще има нужда от застъпник на ощетените. Хората искат мир, хляб и справедливост и бойци, които да стоят и да отстояват и правата, интересите, и доходите, и сигурността на българите. БСП казват, че са лявата партия със социалния ангажимент. Аз не разбирам това тупане в гърдите, че в социален план четворната коалиция е направила много за българските граждани, защото статистиката показва друго. Служебното правителство извади линия на бедност миналата седмица от 504 лева. Според нас тя е 569, според синдикатите е 540, но факт е, че 1 милион и 100 хиляди пенсионери са под линията на бедност. Под линията на бедност са и 700 хиляди работещи бедни. Т.е. нито БСП, нито Продължаваме промяната изпълниха своите обещания да въведат необлагаем минимум, да вдигнат заплатите и доходите, да преизчислят справедливо пенсиите на възрастните хора. Всъщност, те успяха наистина за 8 месеца три пъти да излъжат пенсионерите, като третата лъжа ще стане ясна и известна след 1 октомври, когато възрастните хора получат поредното прехвалено преизчисление на пенсиите. Така че между обещанията и хвалбите на политическите партии и това какво реално се случва, има огромна разлика. Лъжите към избирателите, предателството към българския народ и към националния интерес са и причините сега да има такова обезверяване и нежелание да се гласува. Защото подписваш износ на оръжие, после се правиш на гълъб на мира. Твърдиш, че си за нулева, корупция, а в същото време вкарваш посредниците в газовите сделки, в резултат на което българите плащаме 380 милиона повече за руски газ през дъщерните дружества на газ Пром само за 3 месеца през лятото. Искаш съдебна реформа, но не внасяш нито един законопроект, с който да ограничиш правомощията на главния прокурор или да започнеш някакви стъпки към нейното реализиране. Демагогията, лъжата към избирателите наистина обезверяват хората. Стотици хиляди по площадите на България изпиха горчивата чаша на разочарованието от това, което направи и не направи четворната коалиция и четирите партии в нея. Госпожо Манолова, и вие отправяте обещания за така социална справедливост, само че сегашният финансов министър служебния казва, пари няма да има кой знае колко много в бюджета за до година. Ами просто този път правителството, служебно или редовно, няма да похарчи 9 милиарда лева за 9 дни през декември, както направи четворната коалиция. Планът с капиталовите разходи е на 10% в повечето министерства изпълнен, така че всички тези милиарди трябва да се насочат незабавно към българските граждани, към българските домакинства, защото това е и най-голямата тревога и основателен страх на българския народ. От Изправи се България имаме нашия спасителен план от 5 точки, имаме и нашите законопроекти. Ние
сме ги написали, ще ги внесем, можем да ги защитим, можем да направим реформите, можем да подкрепим хората и сме го доказали с биографията си до момента. Стига позьори и гастролери в българската политика, време е за хора, които са доказали, че са бойци и че са на страната на хората. В нашия спасителен план има наистина пет важни за хората линии. Първата е кампанията Не плащай. Ръста на битовите сметки наистина... Нямаме много време. Ако искате по-накратко, най-важното, което искате да остане, имаме минута и половина, което искате да запомнят слушателите. Повишаване на доходите, минималната работна заплата 1260 лева, колкото е издръжката на живот и преизчисление на пенсиите на база осигурителен доход през 2021 година, държавата да поеме цялото увеличение на битовите сметки в кампанията Не плащай, бензина и дизела на 2,50, тъй като това е възможно, нямам време да го обясня на господин Кирил Петков, но сега разломът през следващата седмица до края на кампанията ще бъде между партиите, които стоим зад мира и между тези, които са готови да въвлекат, България във война. Много се надявам, че българите ще спрат партиите, които икономически, финансово и чрез износ на оръжие са готови да ни въвлекат в тази война. Изправи се България, стоим категорично зад мирни преговори, незабавни и срещу призивите за война до победен край. Не се ли заигравате със страховете на хората, като казвате, че някой иска да ни въвлича във война, госпожо Манолова? Това са фактите и действията от четворната коалиция до този момент и призив на част от останалите партии. Наистина е лицемерие да твърдиш, че си една за мир и, в същото време да искаш да изнасяш оръжие. 7 номер секунди, 17. Изправи се България, заедно с майките от системата ни убива, отбор от Биткаджи, които са показали, че стоим на страната на хората. Благодаря ви. Майя Манолова, председател на политическа партия Изправи се България.